Здравейте, приятели! Почти в края на зимата сме и все повече ни се иска да поднесем на трапезата нещо свежо, нещо зелено. И тъкмо сега е времето на спанакът. Спанакът, който е така обичан от малки и големи. От малките, може би не толкова, но големите знам, че го обожават. И така, днес ви предлагам да приготвим този солен кекс с спанак, така ще разнообразите малко приготвянето на този продукт. Като първа стъпка започваме именно с спанакът. Ще го поизпържим тук набързо в този тиган с малко зехтин и скилитка чесън. Ако желаете, можете просто да го сварите в малко топла вода. Посоляваме леко, като внимаваме с количеството, защото в началото той изглежда доста, но след това, знаете, обемът се редуцира и става съвсем малко. Готови сме с спанакът, слагаме настрани, отсеждаме от излишната течност и се заемаме с останалите неща, а именно тестото за нашия кекс. Започваме с едно хубаво разбиване на две яйца. И в това време аз ще се обърна към всички онези, които за пръв път попадат на моя видео или по някаква си тяхна причина все още не са се абонирали. Направете го! Така гарантирано няма да пропуснете следващите интересни предложения на канала. Натиснете им камбанката, за да получавате първи известията за новите видеа. А ние продължаваме с малко прясно мляко. И понеже в последното видео обещах да ви казвам по някоя друга думичка на италиански език, ще ви кажа, че мляко на италиански всъщност е лате. Лате, точно по този начин, обърнете внимание на ударението, тъй като често съм чувала неправилно да се произнася лате. Добавихме и малко зехтин и сега ще пресеем в купата необходимото ни количество брашно. При нас климатът е доста влажен и заради това продуктите от този тип винаги образуват едни гранулки. Именно заради това всеки път ви подсещам – пресявайте брашното. Ще пресеем и бакпулверът. Това е бакпулвер, който често използваме в солените рецепти. Той е специално за солени печива, без добавка на ванилия и без добавка на захар. Можете да го закупите от един сайт, за който ще ви оставя линк в описанието, така ще ви бъде доставен директно от дома. Няма да се справим просто така с гранулките, така че ще понатиснем с тази лъжица. И следва да смесим добре. Използвам в началото спатулата, тъй като ако действам направо с миксера, ще се образува един невероятен облак от брашно. Тук вече мога да продължа, за да смеся идеално всички съставки. Приятели, тази рецепта е изключително бърза и много лесна. Можете да поднесете чудесно като едно топло предястие. Или пък, защо не, направо за вечера. Да не забравиме да добавим солта. И рете на малко пармиджано, настъргано на доста ситно. Тук ще сложим и моцарела, също настъргана, или ако желаете, нарежете на дребни парченца. И следва спанакът, главният герой на нашата рецепта.
едно последно хубаво разбъркване на всички продукти. И идва ред на съдчето за печене. Ще ползвам тази форма за кекс. За да не си създам проблеми при изваждането на нашия кекс, ще намажа обилно с зехтин. Хубаво във всички ъгълчета. Равномерно. И ще поръся с малко галета. Фурната вече е включена на 180 градуса, за да бъде идеално загрята. И сега остава само да разположим сместа във формата. Доста е гъстичка, както виждате, така че действаме с лъжица. Не я изсипвайте наведнъж, защото ще ви бъде по-трудно да я разпределите равномерно. И ето, готови сме вече да отправим във фурната. Както казах, предварително загрята на 180 градуса за 35-40 минути. Задължително направете пробата с шишчето, за да бъдете сигурни как точно се изпекло. И ето, това е нашият резултат. Чудесен златист цвят, леко хрупкава коричка, която получихме от различните формаджи, които съдържа нашето печиво. И невероятно мек отвътре. Приятели, надявам се, че идеята ви допада. Ако е така, не забравяйте да сложите лайк, не забравяйте да споделите видеото с вашите приятели в социалните мрежи или в лично съобщение, не забравяйте да ми напишете и коментар. А нека сега да видим как точно изглеждат нещата и отвътре. Изключително сочен и мек. Тук можете да видите как приятно се разтяга моцарелата. Напомням ви отново да се абонирате, тези, които все още не сте го направили, за да си гарантирате и следващите интересни видеа в канала. Не забравяйте да натиснете и камбанката, за да получавате първи известията за новите неща. А сега ви оставам, отивам да опитам нашето печиво и ви пожелавам бон апетито! До следващата интересна среща!